Изпратихме нашите гости, но фестивалът продължава с пълна сила. Предстои любимата част на младежите – модерните танци. Те се превърнаха в традиционен десерт на гергьовско веселие. И тъй като всички игри се откриват тържествено, първи ще ви представим на сцената танцорите от школа по танци Full Dance. Школа по танци Full Dance е сдружение от най-ново поколение, отговарящо на съвременните потребности на желаящите да се занимават с танци. Създадена през 2006 година, тя обединява школи по модерен балет, спортни танци, бейли денс, хип-хоп и брейк денс, латино танци, характерни танци, български народни танци. По този начин, обединени в многообразието, школата разполага с богат репертуар от танци и самостоятелна концертна програма над 2 часа. В момента при нас танцуват над 200 деца, обучаващи ежедневно от 5 квалифицирани преподаватели в различни танцови жанрове. Школа по танци Full Dance е участник и лауреат в множество български и международни конкурси и фестивали. Школата се утвърдила като една от най-добрите в София и днес ние имаме групи за деца и възрастни в различни райони на столица. Ръководители на школата са Ивайло Алексиев и Анна Пешева. Изпълнението, което предстои да видите сега, бе създадено специално за втория международен младежки фестивал Гергьовско веселие. Индийската визия на танца е толкова реалистична благодарение на бившия собственик на комбинат Кремиковци, господин Митал, който, впечатлен от хореографията на танцорите, реши да подари автентични костюми от Бомбай. Аплодисменти за школа по танци Full Dance и техния екзотичен спектакъл.